искате да се потопите в типичната празнична коледна атмосфера, то повярвайте ми, Лондон е правилното място за това. Чарлз Дикенс и неговата новела «Коледна песен», излязла на 19 декември 1848 година, поставят началото на коледата, която всички познаваме днес. От чисто религиозно събитие, Дикенс успява да наложи образа на семеен празник и на време за безкористна благотворителност. Малко по-рано, през 1843, е създадена и първата коледна картичка. Цената им била непосилна за редовите викторианци, които едва след 1870 започват масово да си подаряват коледни картички. Традицията да има в дома за празника богато украсено коледно дърво отново е от началото на 19 век и е пренесена от Германия. След женитбата на кралица Виктория за принц Алберт, украсената елха става широко разпространена. Викторианците измислят доста удачен начин за премахване на излишните калории, те решават да спортуват. И така, в лондонския квартал Челси на 7 януари 1876 е открита първата в света изкуствена зимна парзалка. Днес по Коледа в Лондон има 12 такива и те внасят още един щрих към общото усещане за празничност и добро настроение. Какво по-подходящо време от петък 13-ти за представлението «Златните ключета»? Магическата смесица от български народни приказки и ритуали бе представена с огромен успех в зала София на Българския културен институт в Лондон. Мони и Айвър от българо-английската формация A Spell in Time от 1995 година разказват с любов и по свой оригинален начин прекрасните български митове и легенди. And when the reservoir blue water flowed in, and then green, and then at last yellow water flooded in, yellow golden. В препълнената зала на института те изиграха своят вариант на обичаната от поколение приказка за Златка златното момиче, подправена с изключителните изпълнения на лондонския български хор с диригент Десислава Стефанова. Това бе последната изява в богатия календар на Българския културен институт в Лондон за 2013. Пожелаваме им успешна нова година и ще следим за вас всичко най-интересно от културната им програма. Весела Коледа и честита нова година! Спокойно можем да наречем късметли стотиците българи, присъствали на един от най-добрите концерти на български изпълнител в Лондон, правени някога. Друго от наостаряващия Васил Найденов не сме очаквали. 63-годишният дуаен на хубавата българска музика пя повече от 2 часа, раздаде се до край и зарази с енергията и жизнеността си няколко поколения наши сънародници. Руми и Снежето от група Трик бяха достойни негови партньорки на сцената. Тук си споделихме, като излязохме и с Руми, че толкова вълнуващо беше като енергия от отсрещната страна, защото тези хора наистина изпитват страшна носталгия, а ние сме връзката им в момента с тяхната страна. Много от тях споделиха, че искат да се върнат. Дайте възможност на хората да си дойдат. Просто не ги дръжте на сила в чужбина. Тези, които искат, пак ще си отидат. Но има ужасно много хора, които страдат, че трябва да бъдат извън България, за да работят някъде. И които биха били полезни за нашата държава. Образовани защото хора. Излезе изключително интелектуален потенциал. Да. А публиката пееше с тях и искаше още и още. След концерта не пропуснахме да им зададем няколко въпроса, на които Васко отговори в типичния си искрен и неподправен стил. Българската музика, от какво има нужда в момента? Две дами от група Трик, Васил Найденов. Българската музика не трябва да се подкрепя, не трябва да и се пречи. Крайно време хора от парламента, дали ще бъдат сини, зелени, червени, пембени или розови, те наречения законопроект за българска музика,
за задължителна ротация на българска музика в медиите да бъде, да слезе в пленарна зала и да бъде гласуван, защото няма държава, която не се себеуважава като изкуство. Има достатъчно много хубава българска музика, която може да намери свое място в, на малкия екран и въобще в разпространение като медия. Но сънен глас отекчен идва чущ и далечен и урек